тази вечер във фермата. Приключението е към своя край. Предстои още една много важна битка. Живота поднася такива изпитания. Един от вас ще стане шестия финалист в деветия сезон на фермата Нишката на живота. Фермата. Тази вечер 20 часа. Гледай финала на фермата в 360 градуса на фермата BTV BG.